България премина прага от 600 000 заразени с коронавирус от началото на пандемията. Критична е ситуацията с леглата в реанимации, а локдауна все по-реалистичен сценарий. Нищо не е изключено. Зависи от всички нас. Ако се придържаме към противоепидемичните мерки. Убийство в Сливен. Млад мъж беше намерен мъртъв в автомобила си. В новините разказваме и колко ще ни струва тази година подготовката на автомобилите за зимата. Алек Болдуин с емоционален разказ за инцидента на снимачната площадка. В навечерието на 1 ноември ще ви покажем с какво се занимават някои съвременни будители. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централната емисия новини. Здравейте! България премина границата от 600 000 заразени от началото на пандемията. В разгара на четвъртата вълна, свободните легла в реанимации стават все по-малко. Това е най-тежката вълна на заболяването, отчитат медиците. А здравният министър предупреди, че националният локдаун става все по-реалистичен сценарий. От своя страна, фармацевтите подписаха анекса с здравната каса, с който се гарантира достъпа на гражданите до лекарства. Всичко по темата за COVID-пандемията с днешна дата ще научим сега от Наталия Герджикова. Добър вечер! Добър вечер. Страната ни премина прага от 600 000 потвърдени COVID случая от началото на пандемията. Хоспитализирани са близо 8 000 пациенти. На този фон редица болници се задъхват и с запълнен капацитет. Затова, според здравният министър, локдаунът не е изключен, ако мерките не сработят. Междувременно тече подготовка по обособяване на COVID зони в болниците Лозенец и Свети Иван Рилски, където се очаква да бъдат разкрити нови интензивни легла. В случай, че мерките не дадат желания резултат, здравните власти обмислят локдаун. Нищо не е изключено. Зависи от всички нас. Ако се придържаме към противоепидемичните мерки, вакцинираме се масово, ще избегнем локдаун. Мисля, че едно такова ограничение в биналагане на вечерни часове и в придвижването на определени възрастови групи не е добра мярка, стига да спазваме наложените противоепидемични мерки. Според доктор Мирослав Ненков, сега е моментът служебното правителство да въведе задължителна вакцинация. Хората са склонни да ходят на врачки, да се лекуват по интернет, но не и да слушат какво им казват лекарите, дето работят тази работа. Позитивите от зеления сертификат са на лице, смята здравният министър. Наблюдавам повишен брой на хора, които се вакцинират. Наблюдавам повишен брой на хора, които се тестват, което също е добре, защото се хващат повече случаи на хора, които са без симптоми. А лекари казват, че правителството допринася за недоверието към медицината. Идеята на вакцинирането, скъпи зрители, не е да ви спаси от болестта, или да ви предпази от заразяване. Идеята на вакцинирането е да изкарате по-леко болестта и ако се наложи да влезете в болница, да има за вас място или за майка ви. Ако ситуацията се усложни и се стигне до затваряне на държавата, нови социални мерки не се предвиждат. Но плащанията по вече съществуващите няма да спрат. Средствата, които са необходими за подпомагане на бизнеса и за подпомагане на заетостта, са налични в бюджета, така че дори в този вариант ние сме готови с съответните плащания. От регионалната здравна инспекция в София уверяват, че проверките дали мерките се спазват са ежедневни. Попадат и на куриозни ситуации. Както в момента проверяват с валидатора сертификат на телефона на един служител и се появява се SMS, където колежката му пише: аз съм в склада. Когато заминя проверката, обади ми се. И намерихме я в склада. Очаква се следващата седмица експертите да решат дали на национално ниво ще се признават антителата при преболедувалите. Българският фармацевтичен съюз подписа под условие анекса към договора с здравната каса и поиска оставката на директора и Петко Салчев. Те уточниха, че анексът е за следващите две седмици, така че хората да имат достъп до лекарства. Фармацевтите имат няколко искания, като едно от тях е свързано с така наречените COVID рецепти. Те искат при обработката им да получават по 10 лева на рецепта като признание за първа линия, защото по думите им имат досег с заразени пациенти. Наталия Герджикова по водещата ни тема. Благодарим.
Казусът с гражданството на Кирил Петков предизвика политически искри и днес. Президентската институция ГЕРБ, БСП и Продължаваме промяната продължават да са абсолютно на различни позиции по казуса. Добромир Николов разказва какви са гледните точки. Вицепрезидентът Иляна Йотова заяви, че вината за назначението на Кирил Петков с двойно гражданство не трябва да се търси на Дундуков 2. Какво е направил Кирил Петков, аз не зная, тъй като той си е попълнил молба, в която ясно е разписал какъв гражданин е. Аз по-скоро се очудих колко така, как да кажа, аматьорски е постъпено в случая. Трябвало да провери по-сериозно неща. Асен Василев, с когото Кирил Петков основа Продължаваме промяната, обаче е на друго мнение. Не мисля, че господин Петков го е подвел, защото господин Петков, както най-веднъж се заявява, е направил абсолютно всички действия, които са необходими, за да се освободи от канадско гражданство. По-притеснителното за мен всъщност е, че Конституционният съд не даде възможност на господин Петков да се защити. ГЕРБ заявиха, че не са изненадени от изявлението на Кирил Петков, че приема решението на Конституционния съд, но не чувства морална вина. Ма то чувството за вина е чувство на отговорност. Щом не се чувства, не се чувства. Те нямат по принцип срам. А според БСП решението за гражданството на Петков е недвусмислено. И като политик и като юрист ще кажа, че изключително ще се придържам към решението на Конституционния съд. Смятам, че Конституционният съд защити държавността. Като всички казваме политици, че сме за върховенство на закона, ако обичаме и да го прилагаме, не само на думи, а това означава закона да се прилага еднакво за всички. За новините на Нова, Добромир Николов. Бой на стадион Българска армия. Фенове на ЦСКА и Локомотив Пловдив чупиха седалки и си разменяха удари преди началото на матча. Заради агресията, началото на срещата беше забавено. Повече информация сега ще ни даде Анна Мария Конова. Здравейте, матчът приключи. Преди минути бяха ескортирани футболистите на ЦСКА. Не толкова спокойно беше началото на матча. 10 минути преди да започне двубоя, феновете на Локо Пловдив и ЦСКА се сбиха. Стигна се до напрежение между двете агитки в секторите А и Б. Както може да видите и от кадрите, част от феновете започнаха да чупят седалки и двете агитки да се замерят. При вида на кадрите и инцидента, феновете от сектор Турга също успяха да пробият оградата и тичайки по пистата да стигнат до мястото на инцидента. Самите стюарди не успяха да овладеят ситуацията, затова се наложи командироване и на допълнително служители от столичната полиция. В крайна сметка инцидентът приключи благополучно. Няма пострадали, само едно момче с отрасквания по ръката в опит да прескочи оградата. Няма и задържани, а иначе това не е първият сблъсък между двете агитки. Последният такъв е от 2017-та, само че в Пловдив. Анна Мария Конова, за сблъсъците между футболни фенове благодарим. Убийство от ревност. Това е една от версиите за тежко криминално престъпление в Сливен. В петък вечерта 30-годишен мъж е убит в автомобила си спрян на паркинг. Той е бил причакан от извършителя, който го нападнал с нож. Мъжът, заподозрян за убийството, вече е задържан и предстои да му бъде повдигнато обвинение. Той също е на 30 години. Една от версиите е, че убитият е имал връзка с жена, която преди време е излизала с нападателя и това е причина за конфликт между тях. Обвинението предвижда 15 до 20 години лишаване от свобода или доживотен затвор. След нападението в офис на ЛГБТИ в центъра на София, полицията е започнала разследване за хулиганство. Вчера при вечер група мъже са нахлули на събитие, организирано от хора с различна сексуална ориентация. Жена твърди, че е ударена в лицето от кандидат-президентът Боян Расате. Той заяви пред Нова, че не е бил търсен от полицията. Малко след 17.30 часа в събота, по време на събитие, свързано с бъдещето на транссексуалните хора у нас, някой чука на вратата. Някой отвори и нахълтаха една група от 10 човека, които просто започнаха да чупят всичко. Един включително ме удари. Веднъж ме удари в лицето. Ето тук. Боли. Кой е този един човек, който ви удари? Ами той е единствения, когото всъщност познавам по физиономия, Боян Расате. Васил, който е свидетел на нападението, потвърждава думите на Глория. Боян Расате я удари с юмрук по лицето, при което той и хората му започнаха да чупят всичката техника, всичките мебели с Rainbow Hub. Върху мен специално Боян Расате събори един цял шкаф. Потърсихме кандидат-президента за коментар. На момента не мога да коментирам въпроса, който ми задавате.
Защо? Защото гражданските ми права ми позволяват да се въздържам от коментар. Тази общност не трябва да се учудва, че има подобни нападения върху тях, тъй като те се занимават с пропаганда сред малолетни, която пропагандира хомоотношения. Така че, според мен е съвсем естествено някога да се случи нещо подобно. След инцидента Глория си е извадила медицинско. Снощи тя и всички останали свидетели на нападението дадоха показания пред полицията. По закон, заради кандидатурата си за президент, Боян Расате има имунитет от задържане. От СДВР заявиха пред Нова, че по случая е образувано досъдебно производство за хулиганство срещу неизвестен извършител. Заради COVID-пандемията се очаква сериозно увеличение на психични разстройства. Прогнозата за Нова е на директора на Националния център по обществено здраве, доцент Христо Хинков. На всяко дежурство от столичната спешна помощ получават сигнали за тревожни състояния, нервни кризи и панически атаки. Броят на тези обаждания се увеличава през нощта, отчитат от спешна помощ. Повечето от тези състояния, за които хората звънят на 112, са вследствие на COVID-19, отчитат го и психиатрите. Това ще бъдат депресивни състояния, това ще бъдат различни други невротични състояния, които ще трябва да се лекуват и да товарят психиатричната помощ години наред, след като си приключи тази пандемия. А понякога психиката много по-трудно се лекува от физическо заболяване или травма, казват специалистите. Подобен е случаят и с Стефан Грозев от Горна Оряховица. Мъжът губи крака си вследствие на прекарана COVID-инфекция. Днес, 10 месеца по-късно, той вече с протеза и физически се справя, но психически все още му е трудно. При движението и ритъма живот, който го имах, изведнъж секва и в крайна сметка се оказва, че аз нямах шанс за движение, за реализация в живота. В момента, в ситуация на COVID-пандемия, психическото здраве зависи и от ваксината, казва доцент Христо Хинков. Това би довело до някакво успокоение. Подсъзнателно усещане, че съм защитен. Ако повярвам, ако си отворя разума и не вярвам на дивотиите в Фейсбук и в социалните мрежи. За новините на Нова, Таня Иванова. На прага на зимата 20% ръст на цените на гумите за автомобили, доставките от Корея и Япония, но и от цяла Европа се бавят с месеци. А от утре КАТ започва масирани проверки за състоянието на гумите. Акция Зима ще продължи до края на ноември. Глоби ще се налагат от средата на месеца. На прага на акция Зима доставката на чисто нови гуми може да отнеме няколко месеца. При Иван чакането е дълго. По принцип се чака дълго време, понеже в момента има голям наплив. Все пак преценил, че няма да рискува с стари гуми през зимата. Много е важно гумите да се сменят на време. Това е единствената връзка на колата с пътя. Не напливът, а кризата покрай пандемията от COVID-19 са в основата на забавените доставки, казват от бранша. Миналата година, примерно с спада, който е бил 20% за цяла Европа на продажбата на гуми, сега пък има по-голям ръст, сега има с над 20% пък ръст на търсенето на гуми и по този начин се получава едно недобро планиране на производство. Основният проблем е с производството на най-големите размери за джипове и камиони. И там се изисква повече каучук. Не може да се добави и има липса на суровина. Ивайло сменя гумите на тира си с чисто нови, но днес има късмет. При мен поне не се е случвало. Зависи и от размера на гумите, а и от търсенето на гуми. Какъв модел искате? Проблем обаче имат водачите, които чакат гуми от Корея и Япония. Без значение от солажа, всички размери се бавят с месеци. Дължи се главно на транспорта, повишаването на цените, забавянето на самите контейнери. А всичко това води до сериозен ръст на цените. Продукта, гумата е свързани с нефта. По този начин се качват и цените. Между 10 до 20%, както във всяка една гума има и стомана. Стоманата се повишава с над 50%, по този начин се повишава и гумата. С лев до 2 е скочила и цената за смяна на гуми. Лидерите на 20-те най-развити страни в света се договориха за глобален минимален данък и поеха ангажимент за намаляване на вредните емисии. Но без да приемат конкретни срокове за това. С такова споразумение приключи срещата на лидерите на G20 в Рим. С повече информация от италианската столица сега Антуанета Николова. Добър вечер.
С демонстративното отсъствие на едни от най-големите замърсители Китай и Русия беше ясно, че решението на римската среща на G20 ще бъде компромисно. Съгласие обаче беше постигнато за въвеждането от до година на глобален данък, с който да се избегне декларирането в страни данъчни оазиси. Римската среща се проведе по-римски. Като всеки турист, световните лидери хвърлиха монета в символичния за вечния град Фонтан ди Треви, а съпругите им се разходиха и с историческите забележителности. Някои от държавите, най-големи износители на въглища, отказаха да се ангажират с дати за намаляване на вредните емисии. Все пак лидерите се подписаха под ангажимент това да стане без да уточнят кога. Съединените щати и Европейския съюз постигнаха мащабен пробив, който ще отговори на екзистенциалната заплаха от промените в климата и ще запази американските работни места и индустрия. Всички лидери обаче се съгласиха да налагат минимум 15% данък на чуждестранни компании, произвеждащи в техните страни. Тази нова глобална инициатива е мощно оръжие в нашето търсене на устойчивост. Тя е голяма стъпка напред в постигане на климатична неутралност и ще даде поле за изява на нашата индустрия. Активисти за климата обаче са недоволни и се опитаха да блокират улици в Рим, като отбелязаха, че за да отиде да говори срещу вредните емисии, американският президент Джо Байден се движи с 85 автомобила, а турският Реджеп Ердоган с 15. За първи път след инцидента на снимачната площадка, Алек Болдуин говори публично пред камера за случилото се. По време на снимките на филма «Ръст» той застреля случайно оператора Халина Хътчинс и простреля друг неин колега. В импровизирания разговор с репортери на път край Върмонт, актьорът Алек Болдуин нарече убитата Халина своя приятелка. Потънал съм в скръб. Знаете, че от време на време има случайни инциденти по време на снимки, но нищо такова не се е случвало. Това е едно на трилион. Алек Болдуин е в постоянен контакт с съпруга на оператора Халина Хътчинс. Срещнах се с съпруга й. Има 9-годишен син. В постоянен контакт съм с него, защото съм много притеснен и за него, и за детето. Чакам с нетърпение офисът на шерифа да ни каже какво е установило разследването. Преди да вземе пистолета, актьорът е получил уверение, че оръжието е безопасно. Защо обаче в него е имало боен патрон, тепърва полицията трябва да установи. До момента няма повдигнати обвинения. Шерифът обяви, че разследването ще отнеме време. Не ми е позволено да коментирам, защото разследването продължава. Получих нареждане от офиса на шерифа на Санта-Фе за това. Не мога да отговарям на такива въпроси. Заради трагичния инцидент Алек Болдуин призова. Нови ограничителни мерки, подходящи за оръжия, пластмасови оръжия без истински амуниции на снимачната площадка. Спешно е, така че каквото и да бъде решено, това е най-добрият начин да се гарантира безопасността на хората на снимачната площадка. Адвокатите на оръжейника, отговорен за боеприпасите на снимачната площадка, направиха изявление, в което обявиха, че тя не знае откъде се е появил бойният патрон. Сега към български отговор на Хелоуин. Кукери гонят злите духове пред Националната библиотека в този час. Противопоставяне или празник в чест на предстоящия ден на будителите. Благойци Целков разказва на живо сега. Благо към теб! Здравейте! Намирам се пред Националната библиотека. Тук кукерите са вече един час и енергично подскачат заедно с факелно шествие, за да покажат, че българските традиции и българските празници не бива да бъдат забравяни. Идеята на организаторите е най-вече техните деца да разберат, че българските традиции, българските маски са по-важни от Хелоуин. Това е техният отговор на празника. Те съчетават това събитие и с предстоящия ден на народни будители, който отбелязваме утре. Ние с операторът Росен Илиев се срещахме с няколко съвременни будители. Кои са те? Разказваме сега. Застинали портрети на стената в кабинета по история. Може би за мнозина това е представата за будител. За други обаче работата в полза на другите е начин на живот. Бих се надявал днес да няма будители, в този смисъл да няма нужда от будители, защото будителството подразбира заспалост. Тиберий Барамов, млад учител по история от София, осъзнава обаче, че нужда от будители има и днес. Будителство, както го разбирам аз, това е любовта към
работата си, това е да го правиш с страст, с желание и тогава вече да се дава някакъв, се получава някакъв добър резултат и децата между другото го виждат. Преподава в две училища и поддържа безвъзмезно исторически сайт, който води хиляди читатели в дербите на миналото. Идеята е да има място, където всъщност да има малко по-академично така съдържание, без обаче да става прекалено суховато. Трима непознати също правят сайт с безплатно съдържание за ученици и учители. Всичко започнало с призив на един син към баща си. Тате, нищо не разбирам от урока. Преди 3 години мат-татко на третокласник, започнах да му помагам по един проект. То така хубаво се случи самия урок, който създадохме заедно. Алгоритъм. С целта и той да се учи как да работи дигитално. И установих, че мога да правя такив тип материали. Здрасти, Вики. Днес записваме следващия епизод от подкаста. Добре, днес задай го ти. Днес, 3 години по-късно, платформата опитва да даде отговор на вечни въпроси, като какъв да стана, когато стана голям, или защо уча математика. Ние искахме да отговорим на този въпрос чрез мотивация на децата, да им покажем къде могат да се развиват. Ако те са изследователи или учители или медици, те разбират, че им трябват конкретни предмети в училище. Платформата подпомага и учители с подкаст, който седмично слушат 30 000 души. Виктор и екипът му приемат думата будител като отговорна титла. Будителя просто дава възможност. И аз така възприемам себе си и хората, с които развиваме този сайт. За новините на Нова, Благойци Целков. Такива бяха новините в неделя. Благодарим ви, че ги научихте от нас. А по Нова следва разказ за една истинска британска виконтеса, която посвещава голяма част от живота си на българите. Добър вечер, започва спортът по Нова. Историческа победа за Локомотив Пловдив на ЦСКА. Черно-белите спечелиха с 3-1 на стадион Българска армия и нанесоха първа загуба на съперника си през сезона в първенството. Преди двобоя се стигна до сблъсъци между фенове на двата отбора, но повече подробности от мястото на събитието очакваме от Александър Костадинов. Сашо, добър вечер. Добър вечер. Интересните моменти започнаха още преди срещата. Привърженици на Локомотив Пловдив и фенове на ЦСКА от централната трибуна влязоха в конфликт. Това предизвика и публиката от сектор Г, като голяма част от нея слезе на пистата и се насочи към противниковата агитка. След намесата на полицията обаче редът беше възстановен. Самият двубой през първото по време голове нападнаха, а след това в герой за Локомотив Пловдив се превърна нападателят Георги Минчев. Той вкара и трите попадения за своя отбор и така се превърна в първия футболист от 58 години насам с хетрик при гостуване на ЦСКА. За последно това прави Трайчо Спасов за Марек през далечната 1963 година. В края на срещата Йоан Баи отбеляза за червените, а ето и най-интересните отзиви след края на двубоя. Чувствам се страхотно да отбележиш 3 гола на ЦСКА, не се случва всеки ден. Радвам се за себе си, радвам се за моите колеги, защото всеки един от нас даде 100% от днешния матч и мисля, че е заслужено, се поздравих с успеха. Първо искам се извиня на феновете за загубата. Почти малко повече от 3 месеца съм тук. Играем четвъртък неделя. И всичко това нещо се отрази пълния отблясък в днешния матч. С победата Локомотив Пловдив се изкачи на 7-та позиция с 17 точки, а ЦСКА остава на второ място с 23. В края на първото полувреме Лудогорец и Берое играят при резултат 1-0 в друг двубой от 13-я кръг на ЕФБет Лига. Мавис Чибото открива в 33-та минута. При успех шампионите ще увеличат на 7 точки предината си на върха в класирането пред ЦСКА. А по-рано днес Пирин победи с 2-1 като домакин Царско село. Преслав Йорданов и Петър Занев караха головете за тима от Благоевград. А за гостите се разписа Милчо Ангелов. С успеха Пирин се изкачи на 10-то място с 11 точки. Царско село е последен с 9. Нападателят на Барселона Серхио Агуеро бе прият в болница по време на снощния матч срещу Алавес. Причините са болки в гърдите и проблеми с дишането. Аржентинският футболист започна като титуляр за каталунците за първи път в Ла Лига, но малко преди края на първото полувреме даде знак към треньорския щаб да бъде заменен. В официално съобщение от Барселона се казва, че Агуеро изпитвал болки в гърдите и заради дихателните проблеми се е наложило да бъде прият за изследвания. Към момента състоянието му е стабилно, а в негово отсъствие отборът стигна само до 1-1 и записа трети пореден матч без победа в първенството.
От най-обещаващия талант в школата на гръцки Арис до голямата звезда на Гранда Олимпиакос. Вече на 26 години най-добрият български баскетболист Александър Везенков е един от най-обичаните играчи в тима на Пирея и превърна Тина в свой дом. Една история за скромност, трудолюбие и много сбъднати мечти. Гледат като тебе не като един просто играч, но като един водещ играч от този отбор. Чувствам се, че имам повече, как да кажа, по-голяма роля и хората гледат по-така моите изяви, но от друга страна е чест и радост, защото в Гръция има много баскетболни фенове и това да те разпознават и да те харесват с твоя стил и това, което правиш, е много хубаво. Това е моето семейство, защото с тях ги виждам повече, отколкото нашите. Така че с тях сме 10 месеца постоянно заедно, пътувания. С тях си споделяме много и така сме се сближили. Той е много отдаден приятел. Отдава ти сърцето си. Саша е честен и много забавен. Ние имаме страхотна връзка и на паркета. Винаги знам къде е той и когато сме заедно на терена съм спокоен. Целият труд, който полага, му се отблагодарява. А вярвайте ми, той се труди неуморно и по цял ден. Гърция ми допада, така хората ме приемат много добре, от отбора ме приемат много добре, така цялата философия, целият стил на живот, на дори и на игра, така че много ми харесва тук и затова и реших и да, това беше една от причините да препопиша. Това бе по-интересното от света на спорта. Останете с прогнозата за времето. Хубава вечер с програмата на Нова. Добър вечер. Днес беше един много специален ден, тъй като трябваше да преместим през нощта стрелките на часовниците. Ето какво е направил обаче един хърватин, който го мързи да прави това нещо, да мести стрелките. Той просто си е дописал с писалка новото време, както се казва, и се е похвалил с това в социалните мрежи. Така че ето пример, ако ви мързи да местите стрелките, може да го направите по този начин. Какво време ни очаква утре? Новата седмица започва с сравнително спокойно време. Очакваме утре отново в много райони, ниски райони на страната да се образуват мъгли или ниска облачност в ранните часове. Съответно и температурите няма да са чак толкова високи, но следобед над югозападната половина на страната ще се разкъса облачността, ще се покаже дори слънцето, докато пък на изток очакваме да има условия за слаби превалявания. Ако утре планирате да отидете някъде в планината, времето също ще остане сходно с това в неделя. Очакваме слънце на много места в планинските райони и отново, колкото по-високо се изкачвате, толкова слънцето ще е по-щедро. Температурите обаче все още остават ниски, все пак нормално е за сезона. От 4 до 10 градуса ще бъдат утре следобед. А ако се качите в Витоша, най-вероятно ще видите нещо ето такова сутринта. Разбира се, черни връх и София потънала в ниската облачност, в ниското. Все пак това е на 2290 метра над морско равнище. Поглед към следващите дни от новата седмица, първата ноемврийска седмица. Вторник ще е по-интересно времето, тъй като на страната ще премине зона с валежи от запад на изток в хода на деня. Очакваме температурите и в понеделник, и във вторник да са в сходни граници. Докато от сряда нататък започва едно затопляне, което ще го усетим повече четвъртък, петък, събота. С температури, които в някои райони на страната ще останат, ще се качат до интервала 20-25 градуса, на места може би и над 25 градуса. Такова ще е времето. Сега ви забранявам да сменяте канала, тъй като започва забраненото шоу на Рачков.